тя не... някак си постепенно като че ли свикна с него и вече са изключително близки двамата. Но в началото беше много трудно да приеме раздялата. Сигурна съм, че тя скоро ми каза: мамо, само ти си мислиш така и го твърдиш по интервюта. Не е така. Но аз знам, че мисля си, че е така. Мисля си, че първата една-две години тя на всеки свой рожден ден дуваше свещичката с желанието да се съберем и по Коледа си го пожелаваше. Така си мисля, че беше, независимо какво казва днес. Трудно и беше да приеме тази раздяла, но аз си мисля, че е добре, че се случи и че тя в крайна сметка е прие. Разбира се, то няма изход за децата на разделени родителите, така или иначе рано или късно приемат това, харесвам или не. Но съм доволна, че се случи, защото тя изграждаше, тя е момиче, погрешна представа за добро семейство, за това какви трябва да са взаимоотношенията. И хората, които смятат, че трябва да се оставят с децата в името на семейството, много грешат, защото за мен това е създаване на погрешен модел. Ако аз бях останала с баща си, тя щеше да си мисли утре, когато дойде момента тя да създаде семейство, или когато създаде такова, че съвсем нормално да има къвки, неразбирателство, хората да не си говорят, да се научат, да се гледат лошо. Щеш да го приема като нещо нормално и като естествен развой на любовта, което е абсолютно погрешно. Така че се радвам, че взех това решение, че се осмели да взема това решение. Това е трудно ли? Как се взема такова решение? Ами трудно. Ние, когато казвам, че с Стефано сега не сме имали такава ситуация с баща и тотално. Бяхме имали много подобни ситуации. Раздяла, разделяме се, не се случва. Не знам как се взима. Много трудно. С много колебания, с много въпроси, трябва ли, не трябва ли, няма ли да се промени нещо в времето, ма то не се е променило за толкова години, сега ли ще се промени, ами детето, ами близките, всички тези неща, с които сме задръстени всички, притеснения, комплекси, предразсъдъци, с всички тях съм била задръстена и аз. Иначе най-вероятно съм щяла да взема много по-рано това решение. Баща ѝ е прекрасен човек, днес има половинка до себе си и се чувства прекрасно с нея. Може би просто не е бил мой човек. И аз не съм искала да бъда обичана по този начин, по който той ме обичал да вода живот, какъвто съм водила с него. Както обратното едва ли, той се е чувствал много добре с мен в отношение. Сега не е така при него, така че си мисля, че и за трима ни, за него, мен и детето, това е било по-добре. Доброто решение. Преди месец, може би, беше екипът на